Здравейте, скъпи деца! Аз не съм Снежанка, но съм тук, за да видя колко добре вие ще се забавлявате с Снежанка и да видя дали всяко едно дете ще си получи подаръка от Дядо Коледа. Готови ли сте за подаръците си? Аз ви пожелавам вкъщи да получите още по-големи подаръци, защото съм сигурна, че сте били добри през цялата година. Преди обаче да започне купана, ще позволите на нашите гости, които са ученици на 60-то основно училище в София. Вижте колко са красиви, харесват ли ви? Сега те ще ни поздравят всички нас с своят поздрав с песни и пожелания за Коледа. Снежанка, ще позволи да започнем с тях, нали? Разбира се, още повече, че те са се подготвили изключително добре. За нас ще бъде удоволствие. Нека силно да ги аплодираме. Аплодисменти за учениците от 60-то основно училище. Коледа отваряме сърцата си и ставаме с частица по-добри. Дали така претегляме делата си, чрез истинските стойности? Дали? По Коледа сме щедри. Очите ни се спират в там, където най-важно. Разбрали? Не даряваме излишъци, а истинските стойности са жертвени. По Коледа сме смели с мечтите си, с надеждите изречени на глас. И вгледа съкровенното в молитвите, докосваме божественото в нас. По Коледа, но нека след гирляндите остане малко светло от свеща, запалваща огъня на неразбраните и галещият зов на любовта. Nos nacerás de
е един от най-големите и хероични християнски празници, включително малки и големи. Смята се, че е възникнала още дълбока древност с раждането на Исус Христос, Божия син. Но независимо от къде е празника, най-прекрасното в него е самата традиция, която се предава от поколение, направи празник специален за всички семейства. Това е празник на надеждата, на вярата в доброто, на състраданието, на величеството, на болката на дължите. Една от най-прекрасните вечери на Марийната Празниква е първа вечер. Тя е изпълнена с много очакване и приготовление и традиции. Една от тях е представянето на поведалите на всеки дом, за да понесат благословие и пожелания за мир, щастие и берекет.
Трети – очакване и светлина. Вяра в бъдещето и в това от утре да сме по-добри, а светът, в който живеем, да е по-светла вяра. Изпълнен радост и любов. То е онова, което си пази дълбоко в сърцето си. Онова, което ни кара да бъдем по-човечни, изпълнени с надежда и милосърдие. Запазете това прекрасно чувство и не го оставите да изчезне.